Позицията на СДС в община Царево е, че е крайно необходимо да се приеме общ устройствен план, който да регламентира правилата и нормите, да посочи пътя на развитие и визията на община Царево в следващите 20 години. Защо е необходимо това? Защото с едно решение на предния общински съвет, още от март месец 2004 година, е взето решение, цитирам, изменението и допълнението на общия устройствен план да се извършва заедно с изменение и допълнение на подробния устройствен план след разрешение на кмета на община Царево за всеки отделен имот, което дава изключително големи правомощия в ръцете на един човек, бил той и кмет на община, да се разпорежда със съдбата на всеки отделен собственик на имот и по този начин местните жители да бъдат зависими от това, което е недопустимо за времето, в което живеем. Да, трябва да има общ устройствен план, но не в този вид и начин, по който се предлага да бъде приет. С кое не сме съгласни? Кое ни смущава и откъде идват нашите притеснения? Проектът за общ устройствен план не е съгласуван с пътно управление, електрозахранване КЕЦ Приморско, ВиК и управлението на Странджа парк. От изказването на техните представители на обсъждането на 11 януари стана ясно, че не е потърсено мнението на управлението на Странджа парк и има непълноти в екологичната оценка. Много от тези защитени видове, които налагат забрани и определят границите на Странджа парк, вече ги няма. По становище на ВиК става ясно, че язовир Ясна поляна няма да бъде в състояние в следващите години, при това, което се предвижда в този общ устройствен план, да се осигури за водозахранването на района и предлага изграждането на нов язовир, което го няма в този проект. Липсват такива инфраструктури, като промишлената зона в село Синеморец, Варвара, а тези в Ахтопол е предвидена между две урбанизирани територии в средата на града. Пристанището и рибарския кей в село Варвара също липсват. Липсва виждане за входно-изходна артерия на град Царево. Необходима е такава в зона север срещу пречиствателната станция, за да се облегчи трафика на тежки строителни машини през центъра на града и по-специално по улица Преображенска, за която всяка година се хвърлят неимоверно много средства за ремонт и поддръжка. На всичко това изпълнители в лицето на архитект Тихолов заяви, че са предвидени, но ги няма в този файл. Ами на кой файл ги има? Да не би случайно да има и друг проект, който гражданите да не са виждали. И кой от тях и какво ще бъде прието. На обсъждането стана ясно, че никой не одобрява станалото на къмпинг Стенарка. Това огромно застрояване на крайбрежната ивица и то в пясъчните дуни, които вече почти ги няма. Ами кой го допусна това? Ами какво става и в момента на Попския плаж? Нима никой не знае и не вижда и как това строителство на брега в зона А ще се отрази в следващите години на имиджа на нашия град. Това, което най-много ни притеснява и с което не сме съгласни е, че първо, огромни площи и парцели, частна собственост на местните жители, които пустеят от 18 години и за които собствениците категорично заявиха на това обсъждане, че не желаят да развиват земеделие, е, че те отново са предвидени за земеделски земи. В същото време, общински земи, в това число е такива, които са залесени и има гора, се предвиждат за строителство на туристически и курортни обекти, което е, според нас, е пълен абсурд. Пример мога да дам. Северно от Варвара, Синеморец. Дори кмета на Кости предлага да се урбанизират 40 декара общинска земя за строеж покрай село Кости. От една страна собствениците на пустеещите земи искат да строят и развият туризма. Разбира се, в условията на Странджа парк, като приемат екоизискванията и нормите за застрояване, но не им се разрешава. А общината ще сече гори и ще строи. Къде е логика? Съвсем избирателно в отделни площи, определени за земеделие, единични парцели се предвиждат за курортно застрояване.
Такива са случаите срещу къмпинг Карапя, 25 декара на един единствен човек, в една огромна площ, която е отредена за земеделие. Същите са случаи два от парцелите южно от Варвара, в местността Гората, местността Капаните и много други такива по цялото ни крайбрежие. По този начин местните жители остават с впечатление, че приемането на този общ устройствен план е с цел узаконяване и удовлетворяване исканията на определени собственици в определени места, близки до в момента управляващите. Инвеститора, в случая Министерството на регионалното развитие и благоустройство, чрез него е представител, който е и председател на Националния експертен съвет, заяви на самото обсъждане, че при изготвянето на проекта се схождали предимно и съобразявайки се с интересите на общината. Ние от СДС питаме обаче, с интересите на коя община? С интересите на общинската собственост и на тези, които в момента управляват общината, или с интересите на местните жители в общината, които считаме са две различни неща. Защото, драги съграждани, кой ще бъде днес кмет? Кой ще бъде днес общински съветник? В това число и аз. Ние няма да сме вечни. Но местните жители с тяхната собственост, с неприкосновеността на тяхната собственост, с техните наследници и земите, които те наследяват и притежават, те ще бъдат вечни. Така че нашето мнение е думата на местните жители и собствениците на земя да бъде решаваща през взимането на решение за приемането на този общ устройствен план и да се вземат предвид тяхното мнение, тяхното решение и тяхните желания и изисквания последствие, когато се разглежда на експертния съвет, когато се приема плана в Министерството на регионалното развитие, обратно когато се върне в Царево, когато ще се приема и от Общинския съвет, за да се удовлетворят тяхните искания. Не може в една община, която всички твърдят, че ще се развива туризъм, ще се развива курорт, на определени хора да си казва, вие да, можете да посрещате туристи, на останалите част от гражданите да им се казва не, вие ще гледате животновъдство, ще се занимавате с животновъдство и с земеделие. Това според нас е недопустимо. В общи линии това е обобщено нашето виждане и мнение. Има много процедурни нарушения, има много пропуски, но вижте и самия материал, видеоматериал по време на изказването и на самото обсъждане.